Здравейте, хора! Наскоро бях на един лагер в Кранево и имаше нещо като клуб за оцветяване на глинени фигурки и сега искам да ви покажа какви фигурки оцветих. Нека да започнем с най-малко, с първата фигурка, която оцветих, която е много сладичка. Ето това сладичко бухалче. Втората е ето това пак сладичко меченце. Третата е тази малко по-голяма катеричка. И четвъртата най-голяма е ето тази лисица, която беше и тя доста трудна. До скоро, хора!